Здравейте, YouTube! Днес искам да поговоря нещо важничко така, защото започвам поредица на Майнкрафт в сингъл и в мултиплеер. Обаче мултиплеер ще е отделно. Така. Нещо, с което исках да споделя с вас беше какво да правя на Майнкрафт. В смисъл, вие може да напишете този линк и да гласувате, като натиснете от тук. Ето вече има един вод. Чакам поне 30 човека да вотнат, поне минимум 30 или по-малко, няма значение. Колкото повече вота има, толкова ще работим. Това е сайт, който гласувате какво да правя. Какво искате да направя в Майнкрафт, ето какво да изпише. Стравопол.me. Пишете го, който ще е под описанието. И гласувате какво искате да правя на Майнкрафт, за да мога да снимам, за да ви е интересно. Понеже мога тук работа направя, обаче не знам с кое започва за това. Тук може да ми предложите. Да, също и кой текстчер пак да сложа, или без текстчер пак да играя също. Не е лошо да ми кажете, примерно оглеждай пещери, че поработи малко върху къщата си, да се направя ферми, да знам, животинска, така за храна също може, да знам, автоматични, ама survival. Всичко ще търся, май, защото няма. И вече един е вотвал, гледам, днеска направи сайта и явно след ето тези два клипа, явно някой е вотвал. Видял ги е първо и ги е вотвал. Надявам се, между другото, клиповете да ви харесват. Ще се постарая доста. И да, това е единственото нещо, което иска да ви кажа и това. Да, ще ми помните доста, ако вотвате, да разбера по кой искате да работи. И да, това беше този епизод, надявам се да ви е харесва. Ако така може да харесате клипа, да се абонирате за моят канал и да го покажете на ваш приятел, той да ви хареса и да го споделите. Благодаря ви за всички, така го кажем, които ще ме подкрепите. Аз ще старая за вас винаги. И да, това ще е от този епизод. И до скоро!